цитирам: бяха продадени царските комитни на който иде за цената на едни маратонки. Няма такъв казус. Длъжен съм, предвид това, че говорих с премиера лично, да изнеса пред вас конкретика хронологична и всякаква, която касае фактологията, поставям, на процедурата, целесъобразността на действията, включително и нещата от политическа гледна точка, които, за съжаление, се опитват да сеят как клин в отношенията между ГЕРБ и Реформаторския блок. Въпросът с оставката естествено е най-елементарния повод, когато има извършени каквито и да било закононарушения и ние от Реформаторския блок продължаваме да сме на същото съмнение, такова каквото е било от самото ни създаване като политически човек. В случая обаче, с този казус, за който мислех, че още от самото начало е ясно, че е абсолютно несъстоятелен, не може да се говори за абсолютно никакви злоупотреби, грабежи, нарушаване на закона или нарушаване на финансови интерес на държавата. По простата причина, че може би преди всичко е важно да знаете и след това ще минем към хронологията, че конкретният акт на извършване на излизане от собственост на държавата по начин, който е обоснован в Закона за държавната собственост и неговите правила, е спазен изцяло като процедура, като целесъобразност, в рамките на моите правомощия. Изключително несъстоятелно да се намесват каквито и да е ведомства други, за толкова, доколкото те имат писателност единствено само като присъстващи с сграден фонд, с предоставени права за управление. Цялата сага започва през септември 2003 година до февруари 2005 година, когато тогавашният областен